Сигналът за взривения банков клон в банк е подаден в 4 часа и 25 минути тази нощ. За сега информацията е оскъдна, а свидетели на престъплението няма. Знаете ли какво се е случило? Нямаме никаква представа. Кога... Добре, просто гледаме. Какво, откъде видяхте, как разбрахте? И минахме. Знаете ли нещо, господине? Не, сега идваме. Сега идвате? Сега идваме и жириме какво е направено, погледни. То не е банкомата, те са прибрали цялата банка. Да. Е, гле. Добре, вие къде, чули ли сте нещо? Не, не, не. Ние до кой ще идваме? По-далече. По-надалече сте от тук, не живеете тук? Ние живеем долу до гарата. Ага. И чухме сега и затова идваме насам да видим. Да. Нали знаете кои сме ние? Ние българите трябва да видим всичко да знаем. Така. Сирджи. Сирджи, аз съм. Ама няма, виж какво направено. То е много, много страшно това. То други, друг път варат банкомат, има да си са цели. А тук сега е цялата банка, по-бълни. Снимахте ли? Да, тук слушал ли си друг път? Не, за, как аз съм тук 50 години, значи това е за първ път. Аз вие отваряте магазина, т.е. още като влизате? Значи, то още като идвах, всичко беше оградено с полиция и видях за какво стана въпрос. Имаше полиция? Да, да, всичко тук беше отцепено района. Какво се случи? Разбрахме, че живеете тук отзад. Чух само стено, като едно стено падна къща така и прозорците играха, друго нищо. Чухте взрива? Взрив не съм чул. Чух само дето нещо, удар нещо силно. И аз мислех отзад да падна къщата. И това чух. Това, вие оплашихте ли се? Еми как нам да се оплаша? Оплаших се. Аз да бях съм болна. И бях будна тогас, а пък мъжът ми спеше, той не знаеше. И сутринта дойде, тръгна за работа той. Вика, ела, вика, виж какво станало, отпуск, какво станало, вика. И ми банката, вика, са чаковали, вика, събрали. За Канал 3 директорът на СДВР, старши комисар Ивайло Иванов, заяви, че полицията е направила оглед още през нощта, но се изчаква експертиза за използваното взривно вещество. Ами през нощта в 4.25 сме получили сигнал за взривен банкомат в офис на Централна кооперативна банка в град Банкя. Насочени са сили на там. В момента се тече огледа. Нямаме информация до момента каква сума е отнета. Знаем, че взрива е бил доста силен и се надяваме колегите, които извършват огледа, след като си кажат компетентното мнение, да видим какъв е начинът на взривяване. Огледа започна още през нощта и просто чакаме колегите, които са извършили огледа, да направят експертизата и да ни кажат какво е взривното вещество, което е използвано. Първият взривен банкомат тази нощ обаче е този в столичния квартал Левски В. За него е подаден сигнал в 3 часа и 15 минути. Според официална информация от СДВР, похитителите на банкомата не са успели да вземат пари от него. По първоначални данни, престъпниците са разбили първо едно от стъклата на банковия офис, през което са проникнали в помещението с банкомата.